си? Един президент под чехъл и първа дама с болни амбиции. Каква е ползата, ако кралицата не дойде? Един посланник с невъзможна мисия и фалшификатор с лъскав костюм. Абсолютно! Един готвач с английски обноски и стриптизьорка с тежка корона. Един пироман с мащаб и една кралица с хоби. Еса си е памайката. Убийствено смешна история за политици, двойници, аристократи и изядени патици. Ducks are eating worms. And worms are eating us. Болезнен. Идва. Your Majesty. Разтърсващ. Смешен. Пригответе се за катаклизъм, който и майите не успяха да предскажат. Мисия Лондон. Nice, а? Всяка прилика с действителни лица и събития е случайна.